Всъщност, преди да бъда ютубър, аз трябваше да бъда хотелиер. Точно така, приятели, преди да се занимавам с ютуб, мечтата ми беше да бъда собственик на хотел, да си направя собствен хотел и да го менажирам. Затова отидох да уча една година хотелиерство в Холандия, обаче се оказа, че въобще не ми харесва тази работа, въобще не съм за тази работа и се прибрах в България и станах ютубър. Но сега нямам търпение да изживея тази своя мечта, защото днес ще работим нощна смяна на рецепцията на хотел на ужасите. Или с други думи, както се казва в хотелиерския бизнес, нощната смяна още я наричат graveyard shift, което означава глупарската смяна. Играта е Night Reception. Ще бачкаме на рецепцията. Кой разбира, тук се спира. Айде на мотелчето. Тук при не геймър. Айде, къде сила? Какви ли гости на хотела ще дойдат с желанието да се настанят в нашия прекрасен хотел? О, кой се люле? Някой се люле на люката. Някой се люле. Какви ли желания ще имате? Дали ще бъдат страшно взискателни? Това е Роналд Макдоналд! Или пък ще бъдат просто страшни? О, не! Загадаха лампите! О, шит! Ало! Скарлет! Отвори вратата! А преди да започваме, приятели, ви напомням, че новия ни вкус Lava Bear Blood Moon Хелуинския едишън с вкус на горски плодове е вече наличен във всички физически магазини из цяла България, както и големите хипермаркет вериги, като Фантастико, Била и още много магазинчета из цялата страна. Количествата са супер лимитирани, вероятно скоро вкуса ще бъде напълно разпродаден. Така че, приятели, побързайте и си вземете Хелуинския вкус, който ще се продава само през месец октомври. Бъдете най-яките на Хелуин. Пийте хелуинския вкус Blood Moon и ни пращайте снимки и клипчета с хаштаг Бакуст или Лава Бер. Само е така ви напомна колко е яко. Просто само ви напомням колко е як новия ни вкус. Погледнете кървавия отблясък, брутално, ето го меченцето гравирано на бутилката. Просто е жестоко. Страшно вкусен. Абонирайте се за канала, праскайте лайка на това видео, приятели, нека стигнем 10 000 лайка и да започваме. Ето ни, приятели, играта започна, лобито на хотела, ето я рецепцията, нашето работно място. Опа, чайте, че отворих вратата. О, то може да излизаме навън, къде бе? Я, може да излезем навън? О, мотел! Ето, това е нашия хотел, а това е моята къщичка, това е рецепцията. Оп, някаква кола спря. Първият клиент, бързо. Връщай се тук на рецепцията, заставам бързо зад бюрото. О, здрави! Добър вечер, господине! Само да си застана на работното място. Чакайте, тук. Бат, какво става тук? Тука има някаква кухня, микроволнова, ножове, вилици. Екви работи има тука. Само прощайте да мина тука на работното си място, застана зад рецепцията. Добър вечер. Името ми е Виктор. Резервирал съм си стая за вечерта. Разбира се, Викиш. Последвай ме, сега веднага ще ти покажа стаята. Мърси. Цел ден пътувам. Надявам се стаята да ми е удобна. Брат, значи нашите възглавници са пълнени с гъши пера от гъски, изключително меки, удобни и уютни легла. Нали се сещаш? Чакай само да видя кой ключ. О, ето тук е стената с ключовете. Имаме първа, шеста, десета, единайста и дванайста стая свободна. Па, какво е? Има снакс. Взема ли си снакс, бе? Ей, чакай сега. Викторе, ей, я не ми влизай така резко с бутонките, бе. Спазвай някаква дистанция. Викторе, успокой се. Тъй като си първия ни гост, ще те опътя до стая номер едно. Хайде, първа стая е за тебе. Най-удобната. Номер едно стаята в нашия мотел. Нали? Хайде към първа стая. Я видим, това ли е първа стая? Оп, ето, виж как веднага я намерихме. А, първа стая е за тебе, Викторе. Ей, те е много голема, бе. Ти бая пара, ще оставиш май в нашия хотел. Я гледай каква луксозна стая. King size bed. Добре, преди да ма
следваш. Брат, брат, ще те пребия. А, ще ми се отваряш ли, Викторе? Причаш на луканка, брат. Причаш на салам. Погледни се като някакво парче шунка си, брат. Добре, ами това е стаята ти, брат. Какво повече очакваш от мене? Какво искаш от мене, бе? Какво мога да направя повече за тебе? Може ли? Може ли? Айде! О! То минава през врати. Брат, не си ли в тази стая, бе? Какъв е проблема, бе, човек? Бора, какво е проблема на тоя, бе? Добре, чакайте да проверя нещо. Чакай да видя. Ела тука, Викторе! Ела тука! Той, няма да видя тук стаята на този компютър. Ресе менеджер! И това е менеджера за резервациите. Оп, ето! Customer name! То трябва да напишем името на клиента, трябва да напишем името на госта и вероятно ще разберем в коя стая. Я да видим, Вик, чай, че не мога пише Виктор. Не, той са силен, бе. Виктор. А, ето! Ето! Имаш резервация! Добре! Ти си в шеста стая, бе, господине! Добре, Викторе, разбрах. Окей, взимаме ключ номер 6. Айде, Викторе, следвай ме сега. Стая номер 6. Първокласна стая, наистина условията са забележителни. Ця, оп, то голям апартамент, Викторе. Я гледай коста, то също като стая номер 1. Айде, доволен ли си? Айде, господин Виктор, ако има нещо, знаете къде да ме намерите. Ако имате някакви оплаквания, заповядайте на рецепция и ще помагам. Ще помагам с код 0. Да. Ако има нещо, ще ми кажа. Благодаря. А, така. Я да видим, Викторе, само тук да разгледам кой има в твоята стая. Я тия кинефа. Кинефа, не се отаря кинефа. Ами, не знам къде ще си вършиш другите работи, Викторе, ама да знаеш, че кинефа е заключен, а на рецепцията не мога да дойдеш да усереш рецепцията, така че си намери някое храще тук около хотел. Така, хайде да ходим да чакаме следващите гости на нашия супер луксозен умрел мотел. Ей, чай да вкарам. Айде, тройка. Опа! Ей, мога викна Виктор да играем баскетбол. Хо! Нов гост! Но преди да настаним тази плашеща бабка в хотела, ала баш, че само с 2 клика и за по-малко от 15 секунди можеш да спечелиш гейминг конзола Switch, еткъв готин свичър на кубети като моя, както и кашонче пълно с 3-те вкуса на кубети, пица, кетчуп и дзадзики. Първи клик, кликаш долу в описанието линка, който води към профила на кубети в TikTok, кубети снак. И втори клик, цъкаш follow. След като вече ги следваш, автоматично участваш в giveaway-а. А giveaway-а с наградите се отключва на 45 000 последователи. Така че колкото по-бързо стигне мисията 45 000 последователи, толкова по-бързо отключваме наградите и теглиме победителя. Късмет! Ти колко си изкъртена, какво си ти, бе? Та бабка си е завъртела главата на 360 градуса. Е, бабо, я дръж, бе. Можеш ли играеш баскетбол, бе? Чай да тествам, я дриблирай. Не можеш. Ей, много си скучна пъти, бе. Добре, айде, чай да видя в коя стая си сега. Здравейте. Имам резервация, казвам са Евелин. Разбира се, Евелин. Веднага ще те откарам към стаята. Моля, следвайте ме. Благодаря, малко е късно, не е ли? Той място не е ли малко тихо и тъжно? Ами да, бабо Евелин, тихо и тъжно е и сега като ни отрепат, като измреме всички, ще е още по-тихо и още по-тъжно, така че стегни се малко, бабо! Чакай да видя сега, коя стая си ти? Стая номер 1! Бабо! Късмет имаш, защото вече я отключих. Аз дай си мислех, че бай Виктор е там, ама бай Виктор се оказа, че е в стая номер 6. Но да ти кажа така, като го гледам, Играче и може да му идеш на гости да погледате турски сериали. Тони, не се заяждай с баща си. Признай си, че да ти пръзна. Да си признай, че съм пръднал, така ли? Ай сега, всички те чухме. Айде, заповядай, това е вашата стая. Ако има някакви проблеми, знаеш къде ме намериш, нали? Идваш на рецепция, ще оправим всичко. Кое е това? О, тука има хора, тука има някаква площадка, детска площадка има тук. О, оле, майк, остая, тук има кофи, контейнер с буклук. А, тук има някакви бушони, бе. Дръмнали са бушоните ли, какво става? Това е електрическо табло. Тука катерушки. Какви катерушки? То тук има само пенсионери, бе. Знаеш ли как смърди хола, когато се прибираш от работа? Дъртофелник скъпан!
За какво имаме детски катерушки, бе? Моля се полюлям на тази глупа. Не. Добре. Третия гост да не би вече да е пристигнал. Опа, имаме трета паркирана кола. Той вероятно вече чака на рецепция. О, ето го и третият ни гост. Май, бат, стреснах се отвратит. Оле, майк, защо всеки гост на хотела ни е по-изкъртен от миналия? О, имаме си някаква азиатка. О, здравейте, Чинчонг, Чинчонг. Вие идвате откъде сте? Откъде сте? От Виетнам ли сте? От Китай ли сте? Някъде от Азия. Ама сте яли много рис. Я гледай как си се закръглила. Приличаш на някаква китайска чимичунга. Карлец 2Т-та, имате резервация. Ма разбира се, Скарлет, ма как ще нямаш резервация? Чакай само да проверя. Карлет, ти си в стая номер 12. Последната стая. Ей, това сигурно е на втория етаж. Мега крипарските гости. Чакай, че не мога мина от тебе. Айде, следвай ме. Маля човек, тази хуй се още ме пребие. Буквално идва се, но искам да изяде се. Но съм купа с урис. Така, айде, на втория етаж. Края на коридора. Чакай само да гледам да не ми направиш нещо. Защото аз малко забравям, че играем игра на ужасите. Вероятно ще стане нещо след малко. И всичко ще излезе извън контрол, както винаги. Оп, така. Чакай първо аз да проверя стаята. Стой тук, стой тук. Добре, оглеждаме. Айде, заповядай. И както казах и на останалите, ако има нещо, на рецепция съм. Айде, айде! Кой разбира тук се спира? Айде на мотелчето! На мотелчето при не геймър! Айде, бе! Къде си, ла? Абе, господине! Или госпожо! Ето, ето, идва клиент! Чакай, идва ли клиент? Не, никой не идва. Не, аз съм се объркал. О, кой се люле? Някой се люле на люката! Някой се люле! Хора! Мале, мате, направо настръхнах, само като чух това скърцане и си към мамка му, има някой на люката на детската площадка. Така, ей, кво става, кво правиш тука, бе, посредата на нощта, не си ли малко дърт да си играеш на детската площадка? Дърт? Кой вече брои години? Те знаеш как е. Времето сякаш спира тук, на това място. Абе, кво имаш предвид, как ще спира времето, бе? Ти не трябва ли да си в стаята? Или вкъщи, чакай, къси ти, бе. Къщи? Аз седя просто тук и наблюдавам. Би трябвало да си ме забелязал. Не си ли ме забелязал вече как седя тук и наблюдавам? Бате, какво съм забелязал? Преди малко бях на детската площадка и тебе те нямаше. Това няма никакъв смисъл. Рано или късно всички ще видим. Бате, ти си побъркан. Ти си побъркан. Какво ще видя, бе? За какво говориш, бе? Те винаги идват, когато загаснат лампите. И лампи, бе, брат. Аааа, къв си ти, бе? Къв си ти, бе, скъртен? Остави ме на мира, бе. Махай се, стигаш и сплашиш гостите на хотела ми. Разкарай се. Хора, помощ! Имаме някакъв ненормалник на територията на хотела, който се люля на люката за децата и не иска да си тръгне. О, идва следващия клиент. Следващия гостенин. Хайде да го посрещнем на вратата. О, здравейте. О, ти мъж ли си, жена ли си? Кво си ти, бе? А, жена си. Кво е това на главата, бе? Та опашка на плъх ли е? А, е, та просто е плитката на косата. Мале, тук наистина гостите са под всяква критика. Всеки е по-ненормален от предходния. Добре, здравейте, аз съм Лидия. Моля ли да ме заведете до стаята? Да, може, разбира се. Айде, същата процедура. Лидия, стая номер 10. И остана само една свободна стая в нашия мъничък хотел мотел. Хайде, Лидия, другите гости вече се настаниха и вече спят своя вечен сън. Приятен сън. Сънуват прасенца за разкош. Те никой вече не са умрели, нали? Така. Хайде, заповядай, Лидке. Хайде, влизай. Той е твоята стая. Мерси. Ако има проблеми извънка и знаеш как е. Между другото, моля ти се, не ходи на детската площадка, защото там има един ненормалник, който може би е убиец. Нали? Може би. Знаеш какво? Не излизай от стаята си. Въобще не излизай от стаята си. Просто стой тука, не вярвай на никой, пази се и по-добре дръж един нож за самозащита. Приятелски съвет. Хайде да се връщаме. Хайде, следващия да идва. Къде е следващия? Следващия да идва. А, мале, моли да ме сгази. Качих се върху колата. Е, ти с кого си дошъл, бе? А, ти с червен някак.
Какъв е то, бе? То между другото изглежда най-нормално за сега май от всички. Господине, имате късмет! Невероятен късмет, Деймиан, последната стая. Стая 11? Да, Деймиан, хайде, стая 11. Надявам се да имаш една много, много тиха и спокойна нощ. Хайде след мене, ти си сила, ето тука. Надявам се да не ти пречат съседите. Хайде, заповядай, стая 11 за теб специално, Деймиан. Това е, ако има нещо, знаеш къде съм. Ай, до скиф, ай, чао. Оп, звъни телефона! Телефона! Бързо! Бързо да дигам телефона! Аз спечеля наградата за най-добър рецепционист! Този го няма. Лошо. Кът го имаше, поне знаех къде е. А сега кът го няма, не знам къде е. Има логика, нали? Така, давай, бързо да дигна телефона. Кой звъни? Ало! Добър вечер! Това е хотелската кухня! Време е за вечеря! Колко ястия трябва да приготвя за гостите тая вечер? 5 ястия. Добре, правим ги така да бъде. 5 ястия ще бъдат готови и сервирани в лобито до 15 минути. Перфектно, мерси, ма моля ти се винаги, нали? Така, айде заминавам да готвя. Ето тук е кухнята и почваме да готвиме. Как да готвя? Оп, остана, умряхме. Остана, човек. О, това бе, ех си ти бе, шо си ти бре? Каква е тая фигурка? Това ли изготвих бе? Моля та, ти какъв си бе? Моля та сготвя! Абе си... Какво е това? Хора, подявалите, какво е това? Малко розово леприконче. Чайте, тук има ли хладилник? Бре, каква вечеря да сготвя бе, човек? Отеде да взема храна. Това е Роналд Макдоналд е дошъл! Ти си доставчика на храна, бе! Ти си най-страшния клоун в историята на клоуните, бе! Всички деца те мразят! Хей-хей! Това са ястията, които поръчахте! Пред на брой! Омага, аз съм поръчал храна от Макдоналдс. Обаче не мислех, че ще ми я сервира Роналд Макдоналд. О, боже мой! Това няма как да завърши добре. Хора, психопат клоун ще ни убие и всички в хотела. Мерси! О, изглежда сякаш бързаш за ня. Еми да, бързам, защото колкото по-бързо си свърша работата, толкова по-бързо ще ми свърши смяната. Пък и това място малко ме настръхвам от него, малко ме е страх. Разбирам, и аз съм по същия начин. Се тая, благодаря. Няма проблем, хайде, със здраве, чао. Здрасти, бахшиш, да остава бахшиш. Моли просто се обърнеш с гръб и да не ма гледаш, човек. Я, нож, държиш ли нож? Не държиш нож, просто имаш голям задник. Добре, взимам храната. Взимам, не, аз мога да нося само по една, беда. Добре, взимам тази храна и ще я занеса в стая номер 1. След което ще се върна при клоуна психопат и ще взема и останалите, за да ги разнеса и стаите. Дано докато ги разнасям и стаите... Изплаши ме. Съжалявам. Вие, госпожо, ме изплашихте мене. Не аз, вас. Хайде, взимайте си яденето. Разкарайте се, благодаря ви. Но си извинявам, наистина ме хванаха неподготвена. За какво бе? За какво неподготвена? Моля ви се, просто лека вечер. Бат там изкара къла. Та смотана бабка направо ми изкара къла с нейната изцъклена физиономия. Добре, взимам следващото меню, което ще занеса в стая номер 6. Само да не ме изплаши някой. Оставай. Ало, Викторе, какво правиш, бе? Да не се остра в туалетната, като звъня 30 пъти да ти донеса вечеря. Добър вечер. Най-накрая, умирам от глад. Да, бе, виждам, че умираш от глад. Трябваше 3 пъти да ти звъня тука по домофона, докато се накумиш да отвориш вратата. Айде, яш, ако има нещо, пак знаеш, на рецепция съм. Ай, че ми писна. То клоун просто ме кара да настръхвам всеки път, като го видя. Давайте поречи и караме 10-та стая. Няма никога. Литке, на. Влачи бургерче и картофки. Специално от хотела. Мерси. Това място е много тихо и много някак плашещо.
Да, да, плашеш се, да, много е плашно. Аре, яш с тия дранка глупости, бе. Аре, яш, яш, нямаш право на мнение, бе, човек. Просто задяш го тоя бургер Белкен да си запълниш устата, да млъкнеш, да не мога да говори. И не ме напрягай, че направо съм се изпотил така или иначе от стрес. Тоя клоун не ми вдъхва нико доверие и подозирам, че след малко ще ни изколи всичките. Моля ти се, айде стая номер 11 и после да ходим в стая 12 и там тоя да гме. О, ей, после, добре, после стая 11. Да, сте! Скарлет, това меню принципно беше за стая номер 11, ама ти, знам колко си гладна, знам, че вече цели 20 минути не си бумтяла урис, обаче урис нямаш, защото Макдоналдс урис не предлага, това ще взе картофи и бургер. Заповядай, айде, голяма да пораснеш. Голяма да пораснеш, Скарлет, яш там, тъпчи са, айде, така, сега следващия. Това е последната табла, която взимам и ти мога да си ходиш. Айде, събирай си партакешите и се махай. Може да си вървиш, айде, димдата няма. Пали, драскай чертата, драскай чертата и се махай от тук. Добре, става номер 11 и това е последния, който не... Тя беше открехната и някой я затвори. Динг-донг, динг-донг. Дремиан, това е вечерят. Оцелявам, доста се забави. Не съм се забавил, просто поред на номера, да? Извинявам се за забавянето. Окей, ако някой ще ни убие, вероятно това ще бъде Дейнян, така че трябва да се пазим от стая номер 11. Между другото, за сега спокойна смяна. Абе, ти не разбра ли, че мога да дигаш гълъбите, бе? Добре, имам да разнеса още малко храна и ще се махам от тук. Добре, айде, лека. Хайде, пазете се. То клон, вижте го как си бута количката. Бах ти ненормалника, човек. Нещо не е наред, това не го разбрах. Какъв е, да взема ли един нож, бе? Пора кафенце нещо си направя, не мога, нищо не мога. О, мога да позачистам. О, не, загаснаха лампите. О, шет, загаснаха лампите. Излизам навънка, бате, защо излезнах навънка? Не, отивам да си взема нож, отивам да взема нож. Шет. Фърля, там ме, това ме, куша правя, ставам ме, това, взимам нож. О, мага, о, не. Бате, взимам метлата, ей, ще те очистя, къде си? О, не, тоя психопата е дошъл, о, не, хора, сега ще умреме. Сега ще загинем, тоя па е дошъл, къде си бе, нищо не виждам, нищо не кьора. Леле, ще излез, бате, отивам да се крия в някой от стаите. Отивам да се крия при Дейнян, не, при Скарлет ще се крия. Ало, Скарлет, отвори вратата. Коя стая да се скрия? Хора, имам нужда от спешна помощ. Моля, открадна кола и да бягам. Ще открадна тая кола и ще бягам. Чакайте да обиколим рецепцията, да видим дали някой не се опитва ни издебне в гръб. Оле, май. А, врата отваря ли се? Бат, стреснах се от електрическо табло. Мога да го пуснем. Ей, трябва да свържа жичко. А, да! О, трябва да намерим батериите ме. О, ето, оп, оп. Чай, че оправям бушоните! Господин Дейвис, какво правите тук, бе? Не ви очаквах! Вие ме стреснахте ме за секунда, господин Дейвис. О, съжалявам за това. Въобще нямах такива намерения. Днеска съм в стая 3. Просто исках да видя, да намина, да видя как са нещата, след като спря тока. А вие сте в стая 3 ли? Чакай, бе, аз забравих, че ви сте тук. Всичко наред ли е? Просто трябва да рестартирам бушоните. Добре. Просто се притеснявах да не се е случило нещо по-сериозно. Понякога електричеството може да е малко коварно. Всичко вече е наред, май. Така сте тука. Рецепцията малко не е ли мръсна? Може ли да я поизчистите преди да почнат да забелязват мръсотията гостите? Да, разбира се. Веднага заминавам. Аз ще се отправя обратно към моята стая. Ако има нещо, което не е като хората, може да ме уведомите. Веднага, господин Дейвис, разбира се, ще ви уведомя при първа възможност, ако има някакъв проблем. Само да ми обясните, па брада ли е или сте си направили брада от есенни листа? Какво подявалите? И защо клечите като някакъв деце посрал на детската катерина? Това, просто исках това да питам. Добре, взимам метлата и заминавам да позачистя рецепцията, да я поизчистя. Оп, някаква мръсотия. О, what? Това е там мръсотия. Бате, защо насякъде има паяжини? Хора, какво подяволите? Пистия черни петна, бе. Пистия паяжини, бе. Да не е Хелоуин, бе. Как така за 2 минути рецепцията фана на всекъде паяжини? Пуста! Ало, чакай да видя тук има ли някаква мръсотия. Няма, бе. Изчистих. Има ли още нещо мръсно? Оп, тук има някаква паяжина. Изчистих! Сега всичко е окей.
Телефон звъни. Да, тук е рецепция. Ехо, това рецепцията ли? Скарлет от стая 12. Чуйте, случва се нещо много странно. Докато електричеството го нямаше, някой се опита да отвори вратата ми. О, не. Мислех, че сте вие, но не видях никой след като проверих на вратата. О, не, човече, почва се. Това е притеснително. Съжалявам да го чуя. Наистина, извинявам се, да. Веднага идвам да проверя какъв проблема. Благодаря ви, но моля ви, побързайте. Чувствам се много дискомфортно и неудобно. Идвам, само да видя дали мога да си взема ножа. Не. Омага. Кой са се развънявай? Таман тръгнах към стая 12. Какво? Да, кой е? Та някакъв майтап ли е, бе? Ако се майтапите с мене, спрете, пранквате ли, бе? Тука пранкове ли си прави, бе? Кажете, кой е? Говорете, вие ми звъннахте. Кой е? Защо по дяволите никой не отговаря от среща? Ако не спреш с обава на полицията, това не е смешно и ми затворя. Омага. Хора, някой ме пранква, взимам метлата и ще му видя смет. Сега ако ми звънне пак някой бачи поводе. Отивам към стая 12, за да проверя дали всичко е наред с Скарлет, защото Скарлет каза, че има някакъв проблем. Някой е чукал стаята. Динг-донг! Скарлет, отвори вратата! Всичко наред ли е? Айде бе, Скарлет! Скарлет, ако не отвориш вратата, ще трябва да я отворя аз! Ще я вляза с вратата с ритник! Скарлет! Крав! Чакайте да я изчиста! Не мога да я изчиста! О, не! Скарлет! Скарлет е умряла. Хора, Скарлет я няма. Къде е Скарлет? Тя вика за помощ! Ще се обаждам на полицията! Къде е Скарлет? Омага, чек. Скарлет! Тя е вътре. Хора, някой е затворил вътре. Омага. О, не! Звъня на полицията! Това вече преля. Чашата преля! Отивам да звъня на полицията да идват да помагат. Това вече не знам какво е. Обаче поне май още жива, защото я чух да крещи от другата стая. Чух я да крещи. Бати, кой знае? Бати, някой в този момент ми звънна къщи. О, мага, какво се случва? Emergency! Евакуация! Здравейте, полицията е! Какво се случва? Някой е в една от стаите ни. Една от жените в хотела пищи за помощ. Мисля, че е в опасност. Намерих кръв. Къде се намирате в момента? На рецепцията съм на мотел. На рецепцията. Някой мисля, че е влезнал с взлом в нейната стая. Тя вика за помощ. Добре, моля ви се, господине, успокойте се. Изпращаме полицейски отряд. До сега! Добре. Пак загаснаха светлините. Саш дой клоуна! Не, Саш дой клоуна. Саш се окаже, че клоуна. О, не, клоуна, брат. Клоуна е тука. Добре, какво да правя сега? Отивам в стая 3! Нали оня каза, че... Убиха ме. Хора, Деймиан ме уби. Казах ви, че Деймиан е убиеца, хора. Мамка му, знаех си. Еми, така завърши нашата гробарска нощна смяна на рецепция, като ни затриха. Каква изненада. Кой ли смяташе, че ще умрем? Приятели, ако ви е скефила играта, може да се абонирате към банката, да оставите по един лайк и разбира се, бягайте да търсите новия вкус. Lava Bear, Blood Moon, хелуинския ни вкус по магазините из цяла България. Пробвайте го, защото скоро няма да го има. Пийте новия вкус Lava Bear Blood Moon. Пращайте ни снимки, клипчета с хаштаг Пакост или Lava Bear. Аз си отпивам една глътчица и ви казвам чао!